Здравейте, любители на екстремните усещания! Аз съм Деница Стоянова, а днес с екипът ни отново ще ви дадем предложение как можете да прекарате страхотно през уикенда. След разходката ни в Люлин планина е време и за малко по-софт офроуд. Какво ни е подготвил днес организаторът на днешното мероприятие, ще разберем само след секунди. А за да видите какви изненади ни очакват по пътя, останете с нас до края. Интересът към днешната разходка бе изключително голям. На оговорената среща се събраха десетки любители на екстремните усещания и приятните моменти сред живописната природа, която предлага Люлин планина. Преходът, който ще направим днес, е с дължина близо 100 км и е далеч по-различен от тези, които сме ви показвали до момента. Останете с нас, за да проследим заедно обектите, които ще обходим. Първата ни цел е в посока град Банкя, откъдето следва 3 км асфалтиран път. Стар и разбит, към живописния 300 годишен клисурски манастир Света Петка Параскева. Но за това пък ние сме с джипове. За всеки тръгнал натам, най-добре ще е да проведе кратък консултативен разговор с представители на местното население, които със сигурност няма да ви объркат и ще ви покажат вярната посока. В противен случай съществува голяма вероятност да объркате пътя до там. Бихте ли се представили на нашите зрители? Да, приятно ми е. Казвам се Митко Чанев от форума Offroad България. Ангажирал съм се с това групата от джипове да заведа до село Мещица по черен път. В момента имаме една междинна спирка на манастира Света Петка, или както също е известен Клисурския манастир. За него много малко, за съжаление, мога да ви кажа. Той е в едно постоянно ремонтиране и довършване, иначе е хубав. Тук на местните хора най-близкото място. По-нататък трасето включва още около 3 км асфалт в лошо състояние, след което продължава това, за което всички сме тръгнали всъщност, черен път, който в много отношения е по-хубав от асфалта, по който карахме до сега. Така че радвам се и се надявам и на вас да ви е приятно. Благодаря, ще се включим и на следващата точка. Нека да издадем малко какво ни предстои, къде още ще спрем, какво ще видят зрителите ни. Да, от тук нататък карането вече е вън от населено място, след като излезнем от вилната зона. Ще бъде приятно, защото ще бъдем само ние, няма да има случайни хора по пътя. Предлагам на следващото място, на което спреме едно малко хълмче, от което се вижда всичко много хубаво. Там да бъде и мястото, на което да направите следващата панорамна снимка. Историята на Клисурския манастир е много интересна. Трудно е да се посочи точно годината на основаването му. Съществува легенда, свързваща го с времето на Второто българско царство. През 1238 година цар Иван Асен II пожелал мощите на Света Петка Българска да бъдат пренесени в тогавашната столица Търново. Когато литийното шествие спряло за почивка тук, мястото било осветено от нетленното тяло на светицата, след което живеещите наоколо християни построили църква, а по-късно бил основан и манастир. В днешно време Клисурският манастир е действаща женска обител. Време е да продължим и към следващата ни спирка. На няколко километра от манастира, посока село Мещица, се намира и първата панорамна гледка за деня. Обърнете внимание, че това не е типичната хард офроуд разходка, на които по принцип ходят мъжете, за да изкарат напрежението, да разходят своите машини и да се накалят здраво. Не! Организаторите са се погрижили нещата да са комплексни, така че всеки един от нас да се забавлява.
каране по екстремни участъци за мъжете, природа, красота и туристически обекти за жените и децата. Сред нас, разбира се, има и луди глави, на които това не има достатъчно. Говоря за добре познатият ви Ради Миланов, чийто първи опит за екстремно каране не е много успешен и той приключва в първата по-голяма дупка. Но пък за какво са приятелите, ако не ти се претекат на помощ? Малко мъжка сила, въже и джип, който да го издърпа. Камерата ни засне твоето пропадане в дупката. Кажи ни, защо реши да минеш оттам? За да се зарова, мислих, че малко по-натам ще се зарова по-хубаво, обаче се оказа, че под тия тръни, дето бяха, и беше нещо много рохкава почвата и изведнъж просто потънах абсолютно безпомощно. Какво се случи? Защо не можа да прецениш каква е ситуацията срещу теб? Въобще не виждах какво. Аз карах през едни равни тръни, просто изведнъж колата се наклони и пропаднах. Даже смисъл, чак като я извадихме, видях какво съм пропаднал. Въобще не разбрах. Как успяха да те издърпат? Издърпаха ме с така нареченото динамично въже и въпреки, че витарата е лек джип, динамичното въже е точно за такива случаи. С засилване то се разтяга, натрупва се енергия, която те издърпва. И затова толкова лесно ме извади, иначе ако нямахме такова въже, щяха да ме вадят с редица удари. Даже не знам смисъл дали витарата щеше да успее, защото тя е по-лека от черокито. Бяха направени няколко опита, дори да те теглят напред. Какво се случи? Защо не успяха по този начин? Защото много беше потънал. То беше някакво полукаша, както видя по джанцата, беше някакво като асфалт, такава тиня на дъното на язовира и то просто бях като бетониран. Нямаше мърдане абсолютно на никъде. Продължаваме нашата разходка към Трънски регион, отправяйки се към село Врабча. Планинските била, които се разкриват пред погледа на човек, са желаната гледка за хората от равнината. Района е доста живописен и това място е много добър избор за почивка и съзерцание на красивата природа. Друго, което може човек да посети в района, е водопада при село Врабча на около 9 км североизточно от град Трън. Сред горската зеленина на землището на селото се намира Врабченския водопад. Пред погледа на човек се разкриват страхотните изваяния върху скалата, които всяват респект към околността. Пътеката се спуска криволичайки надолу, като на места става доста стръмна. Тя ни отвежда в ниското до Врабчанската река. До Карското изворче ентусиасти природолюбители са устроили място за отдих и закуска с места за сядане. Тук човек може да се подкрепи и да си отдъхне сред тишината и птичите песни. Няколко метра по-навътре пред очите ни изниква гледка на изсипващите се от височината на стръмна скала води на Врабчанската река, в почти отвесна струя от 3-4 метра. Тук открихме и така желаната прохлада, идваща от студените води на реката. Гого, ти си организатор на днешното мероприятие. Видяхме маршрута до тук. В момента се намираме и на едно от най-красивите места. Кажи ни малко повече. Това е едно от най-живописните места в района. Част е от екопътеката до Ждрелото. Намира се близо до село Банкя. Реално между село Банкя и село Врабча.
Какво друго ни очаква надолу по маршрута? Следващото, сега от тук се отправяме към Трънското ждрело, което е не по-малко красиво. Малко следва кратка почивка и продължаваме към целта, връх Руи. Бихте ли се представили на нашите зрители? Казвам се Павел Петров. Кажете ни за кой път се включвате в офроуд мероприятие За първи. и как ви се струва? Идеално. С какъв джип сте? Сузуки. Самурай. Какво ще кажете за прехода до тук? Сравнително добре минава. Сега отиваме в най-трудния участък. Разходката днес е с цел да видим малко повече красоти, да се разходим сред природата. Какво ви хареса до тук? Гледките, острите върхове и участниците. След кратката почивка и заредени с много нови емоции, продължаваме по пътеката, през цветни килими, отправяйки се към Трънското ждрело. Този маршрут е по-екстремен, като ще ни се наложи да преминем дори през водата по пътя натам. Независимо дали ще изберете да отидете до там с кола или пеш, имайте в предвид трудния и продължителен 13 км преход, който ви очаква. Приближаваме се към скалите. Ето го и първият тунел, заещ в основата на жилав камък. Прокопан в началото на 20 век като част от проект с ЖП линия между София и близките сръбски градове Пирот и Ниш. Но поради различни причини проектът не се осъществява до край. Съществуват легенди за това как се е образувало ждрелото. Една от тях гласи са двама влюбени, за които любовта не е била позволена, защото девойката била от богато и знатно семейство, а момъкът бил беден. Майчините клетви ги застигнали и те били превърнати в камък. Съдбата отредила да са само на няколко метра един от друг и да не могат да се срещнат. А река Ерма се е образувала от техните сълзи. Само на 79 км от столицата, Трънското или Ломнишко ждрело предлага не просто отдих и глътка свеж планински въздух, но и възможността за различни видове спорт. Мястото е сред 100 национални туристически обекта. Бубче, това беше твоя първи офроуд преход. Кажи ни как ти се стори? Ами много добре, много ми хареса, беше много изпълнен с адреналин, забавно, хората са много готини, много те предразполагат, въпреки че за първи път съм с тях. Се държаха много добре и така. Харесва ми. Бих дошла пак и който харесва силни усещания, това е нещо, което трябва да се пробва. Успя ли да се забавляваш пълноценно? Да, със сигурност. Хората са наистина много готини. Определено е различно да се возиш в шосейка и да се возиш на офроуд джипка. Имаш ли момент на страх и паника? Да, има момент, в който ти се отлепя цялото тяло от седалката и просто почваш да подскачаш и не можеш да запазиш някакво равновесие. Даже врата ми е схваната, топичите да стоя така изправена и да гледам пътя, защото ми е много интересно. Иначе другото, което е цялата съм прашна, мръсна и така искам да се прибера вече, да се изкъпя. Целта на днешната ни разходка бе да видим различни забележителности и да се насладим на природата в България. Кое ти хареса на теб най-много? Това място е наистина най-красивото нещо, което съм виждала. Просто всяка е заобиколена с дървета, природа, цветя, билки и е много разтоварващо, много приятно. Наистина това е най-хубавата гледка, която съм виждала през живота си. Явно имаш много добри впечатления от офроуда. Би ли се включила и в още един такъв преход? Ами да, надявам скоро да изкарам книжка и някой ден и аз да подкарам нещо подобно. Ще е удоволствие, със сигурност. Успех! Мерси! Заредени с нови сили, отново се качваме по джиповете, отправяйки се към нашата заветна цел – връх Руи.
Освен това, на мен вече ми се искаше да излезнем от тази долинка с рекичката и да видим слънцето, което се скриваше от сянката на дърветата. Всъщност, очакваха ни още много изненади. Пътят нагоре ставаше все по-труден, с доста дълбоки коловози, пълни с скал и на няколко места дори се видяхме в чудо, тъй като пътят бе преграден от паднали дървета. За щастие, момчетата бяха добре подготвени и се носеха резачки, с които просто разчистиха пътя нагоре, за да можем да продължим. Ако и вие попаднете в нашата ситуация, правейки се разходка в планината през лятото, един съвет от мен. Докато чакате момчетата да се наиграят с джипове и резачки, вие, дами, се разходете наоколо. Ще се изненадате колко вкусни и сладки могат да бъдат малините, когато си ги наберете сами. След като хапнахме и десерт, продължаваме напред. Няколко километра по-нагоре се озоваваме на местността Козина ливада, на 1508 метра над морска височина, където се намира и масивната двоетажна хижа Руй, кръстена на планината, която днес обхождаме. Най-сетне, излезли на широката поляна пред хижата, решихме да си направим по някоя друга снимка за спомен. Гого, нашия преход вече е към своят финал. Кажи ни какво видяха днес нашите зрители. Днес обиколихме голяма част тук от Трънска област. Не знам дали точно сега област, ама няма значение, от района около Трън, като се почна от село Филиповци, след това минахме махала Бутройници, общо взето само горски пътища, не без асфалт. Оттам продължихме към водопада на село Банкя, който се намира между две села Врабча и Банкя. Ние слязохме от село Врабча. Слязохме до него, разгледахме го, то е една от забележителностите в района. След това продължихме по пътя, стигнахме село Банкя и оттам по екопътеката пристигнахме до ждрелото, Трънското ждрело. И там направихме почивката. Това е една от по-големите забележителности местни в района. И сега сме вече малко под върха, в очакване да стартираме нагоре вече. Към върха. Върха е най-високия в района. Връх Руй. Екипът ни снима за втори път с вас. Този път разходката бе много по-различна. Кажи каква бе нейната идея? Тази разходка е типа и не е като на предишната. Това е софт разходка, за да могат да участват неподготвени джипове, да могат да се включат повече хора. Не е задължително с подготвени коли, дори съвсем стокови джипове се справиха този път, което се видя, нали? Няма много струшени. Ще видим колко ще останат накрая след върха, но предполагам, че всички се приберем. С каква дължина бе днешния маршрут? Горе-долу около планираната 100 км. Като гледам до тук, вече сме навъртяли 100 км, може и малко сме ги подминали. Малко повече, отколкото очаквахме, но това се дължи на това там минаването ни по черното. В смисъл, по асфалт пътя е по-кратък, който иска може да се разходи и по асфалт, но не е такъв, в смисъл няма толкова предизвикателства и няма да мине примерно черните пътища, каквато е идеята на нашата група. Колко джипа се събраха за днешната разходка? 13 или 14. Не знам, не съм ги броил. Около 13 джипа. Колко време е нужно, за да се организира един такъв преход? Различно. Някои хора се организират от вечерта и на другия ден пътуват. Ние малко повече, може би от 2-3 седмици се организираме. А как зрителите ни могат да следят за ваши бъдещи такива мероприятия? Ние се организираме повечето познати, но по форуми във Фейсбук. Това са начините. Прехода, който направихме днес, освен софт, имаше и доста хард елементи. Как ще се върнем? Сега ние се върнем по много по-лек маршрут. Нямало хард елементи, просто беше по-тежък софт маршрут, може би.
И аз не очаквах така, не исках да си драскат хората джиповете и ги чупат, но така се получи. Никой не може да очаква какво ще стане. Сезонът е такъв, че всичко е обраснало, не си личи, въобще е препятствие и така нататък. И е малко сложно за каране дори софт през гората. Добре, нека продължим и към нашата заветна цел връх Руй. Продължаваме напред по пътеките до момента, в който пътя се изгуби. Затова решихме да караме напряко само нагоре към връх Руй. Най-високият връх на едноименната планина със своите 1706 метра. Както винаги, имахме късмет. Слънцето и ясното небе бяха с нас и ни позволиха да видим страхотните панорами, разкриващи се към България и Сърбия. Целта бе достигната. С групата успяхме да покорим 9-та по височина планина в България. Днес беше първият ти офроуд преход. Кажи ни какви са твоите впечатления. Изживяването е уникално. Пожелавам всеки да го изпита. С нетърпение очаквам втория преход такъв. Добре, кажи ни как реши да дойдеш на днешното мероприятие? Както всички, приятел, накараме, има джип, втори джип, предложи разходка и така. Шосейката е много по-различно от офроуд джиповете. Всички видяхме всъщност, че ти се качи и подкара джипа с бязна скорост по супер труден терен, маршрут, без път, без нищо. Откъде е тази смелост в теб? Смелост, предполагам, че във всички. Има джипа го разрешаваше, позволяваше да се кара по-бързо. Мисля, че това е достатъчно. Тук ми идва веднага въпроса да те попитам, смелост или лудост е всъщност това, да караш офроуд? Комбинация между смелост и лудост. Всеки смел е малко луд и всеки луд трябва да е малко смел. Идеята на днешната разходка бе да видим различни забележителности тук в България, да се насладим на различни природни картини. Какво ти хареса на теб най-много? Най-много ми хареса природата. Българската природа е уникално красива. Предполагам, че и всички го видяхте. Минахме през много красиви места. Сега в момента също се намираме, дано така от камерата се виждат отзаде планините. Това е. Как ще продължиш за напред? С софт или с хард офроуд? Това още не знам. Да. За сега сме софт и се стараем да минаваме колкото се може по-хард, колкото позволяват финансите и машините. Би ли се представил на нашите зрители? Казвам се Иван Иванов, карам Great Wall Hover H5. Взимам дейно участие в форума на Great Wall и това ми е първото участие на подобно събитие. Ти си участника с нов джип на днешното мероприятие. Как реши да го прежалиш и да минеш през този труден сравнително терен? Причината е самото събитие. В смисъл, решението беше спонтанно, но реално имам желание, за такова участие назад във времето. Просто не съм срещал подобно мероприятие, което да ме грабне един вид. И така, спонтанно беше, общо взето. Виждали сме много Great Wall по пътищата, като шосеен джип. Как се справят и в офроуда? Аз съм много доволен, че стигнах до тук. Имах притеснение, смисъл дали ще стигна до тук, дали няма да му остави някъде. Доволен съм, пробвах за първи път бавните скорости и свикнах с тях и нямаше никакви проблеми. Реално. Хареса ли ти днешната разходка? Страхотно, ходихме дори пеша, смисъл, чист въздух, природа, много хора. Аз реално така съм си представил първия офроуд, реално. Затова и не съм участвал до сега, защото винаги са били малко хора, пък тук са хора с опит, ако има някакъв проблем, реално мога да разчитам на тях. Затова всъщност реших да участвам. Кой участък те затрудни най-много? Пресечният терен, тук финалното изкачване беше спокойно, но имаше на места много камъни, големи камъни, които гледах да ги заобикалям, защото все пак, за да стигна от тук, трябва да ги избягвам тези неща. И така.
Някакви повреди по джипа от днешното пътуване? Нека се върна в София, ще видим. За момента няма нищо течащо, скърцащо и такива неща. Като се прибера ще стане ясно, но за момента, освен дръскотини тук-там, които с полиране ще излезат. Пазил съм все пак. За финал на нашия разговор кажи ни с какво те зареди днешната разходка. Какво ти носи офрода? Много адреналин, притеснение в положителния смисъл на думата. В смисъл, тотално забравяш за всякакви неща. Гледаш следващия камък, следващия завой, следващия баер да изкачиш и емоцията е невероятна. И хората, разбира се. Тук са хора с свободен дух. Ще се представиш ли на нашите зрители? Евгений Петков се казва. Кажи ни с каква кола се включи днес? С джип Чероки. Днешната разходка, която направихме, бе много по-различна от типичния офроуд. Идеята бе да видим различни картини от България, различни забележителности. С какво те зареди тя? Зареди ме само с положителни емоции. Кажи ни малко повече и за терена, къде ти се стори той по-труден? Ами общо взето сега е сухо и нямаше почти никъде проблеми, само тук изкачването преди върха беше малко по-сериозно. Някакви повреди по джипа? Да, съм благодарен, не. Как се запали по това хоби? Ами от доста години хода по планини, по гори и така ми дойде, винаги ми е било отвътре. И от малък имам мечта да имам джип, но поради финансови възможности късно се случи. Това е общо взето. Какво ти носи офрода? Офрода ми носи свобода общо взето, много положителни емоции, запознан с много хора и само плюсове. С това приключи и днешната невероятна офроуд разходка. Джиповете стартираха от град София, а крайната ни цел бе връх Руй. Надявам се, че и вие сте успели да се насладите пълноценно на тези невероятни картини, които днес видяхме. Очаквайте и следващата наша среща с тях. Technique.